Правим пак рязък завой, за което се извинявам, уважаеми зрители, но така е, излизаме извън сценария, защото е доста динамична и политическата обстановка. Както ви казахме, в този час привърженици на почетния председател на ДПС Ахмед Доган стоят пред имота в столичния квартал Бояна, която той обитава през последните години. До ситуацията пак ще припомня за всички онези и вас, които сега включвате телевизора си. До тази ситуация се стигна след като вчера бившият съдружник на Доган Данаил Папазов поиска той да напусне имота в Бояна и този в Росенец. Според привържениците на Доган в сградата са влезли непознати, а на тях самите достъпът е спрян. Да си припомним какво казаха те по-рано. Ние не получихме никаква информация за това какво всъщност се случва вътре. И все още ни оставам в недоумение кой е вътре, по какви причини, с какво е влезнал, с какво прави вътре, дали изнесъл нещо. В момента има самоуправство, една груба форма на самоуправство от лица, които все още ние не знаем кои са тези лица, кой ги е изпратил. Поне официална информация, това са представители на охранителна фирма. Въпрос е, може ли Ахмед Доган, който обитава този имот 20 години, повече от 20 години, да бъде по този начин, да се извърши такова посегателство върху него по този начин. И всички тези хора, които са тук заради това, защото Ахмед Доган е нещо повече от почетен председател. Започнахме тук да си говорим с моите гости за това, че поне е станало интересно някакси. Излязохме от типичните въпроси и сюжети, които нищем. Ще има ли кабинет, няма ли да има. Имаме вече служебен кабинет, защото нищихме този въпрос и процедурата миналата седмица. Сега обаче започваме лека по лека да обсъждаме вътрешно партийни процеси. В случая ще говорим за Движението за права и свободи. На малко по-късен етап ще поговорим, вероятно ще има какво да добавите за БСП, защото и там има доста сериозни вътрешни сюжети. Калина Крумова, Людмил Илиев от сега. Здравейте, мили колеги, добре сте ни дошли. Радвам се да ви видя отново в този формат. Ние някакси ви научихме така да ви събираме, защото правите много интересни анализи и така се допълвате с гледни точки. И веднага ви питам, къде ще му се види края на този вътрешнопартиен сюжет в Движението за права и свободи? Ако върна ретроспективно лентата, струва ми се, че май не очаквахме чак така да се задълбочи този сюжет. Калина? Аз не знам убедена, че някой очаква изобщо той да се задълбочи този сюжет, защото ние бяхме свикнали на едно огромно спокойствие, на една невиждана политическа дисциплина в редиците на тази партия и изведнъж всичко гръмна. Може би там, където е най-спокойно, трябва да очакваме най-големи изненади. Не съм съгласна, че това е вътрешно партийна сака, защото тя се отразява на цялата политическа картина, която така или иначе не е в най-светлите си краски в момента. Това, което си говорихме с Люси, преди да влезем в студиото, за мен като човек, който се занимава с това, има огромен комуникационен проблем. И то е в това, че всъщност има твърде много незададени въпроси. Карайки насам и слушайки какво се случва в така наречените или пред така наречените сараи, ами, извинявайте много, но Данаил Папазов не беше министър много отдавна и аз не си спомням тогава, защото в крайна сметка ние медиите сме четвъртата власт и трябва да задаваме правилните въпроси и въпросите на хората. Ами, аз не си спомням тогава ние да сме разбрали, че Ахмед Доган живее в негова собственост. А това по принцип не е много трудно да се разбере. Другото, което е, аз не мисля, че някой въобще си е задавал въпроса. Ние сме приели по презумпция, обаче не сме проверили къде живее Ахмед Доган. Дали въпросните сараи, които казахме, сараите на Доган, имението на Доган в Росенец, лятната резиденция и така нататък, са негови. Това пак може да се провери. И пак някакси много въпроси не намират отговори. Другото, което е и което се случва в момента, и аз съм категорична, че това е комуникационна грешка, която няма да спечели онези хора от традициите на ДПС, които в момента се чудят да изберат между Доган и Певски. Няма да отидат към Доган тогава, когато нямат яснота. Аз в момента не разбирам защо нещо се случва от снощи. Едно твърдо ядро хора от ДПС са събрали там. Те не могат да влязат да го защитават физически. То не се знае дали физически има някаква заплаха. В същото време това са най-приближените му политически хора. Това са Рамадан Аталай, това са Джевдет Чакъров. И те казват, ами ние не сме говорили с него. Е как така не сте говорили с него, а сте там, а пък той е вътре, а вие го защитавате от какво, като не знаете. Аз наистина се чувствам загубена в превода и съм убедена, че не съм единствената, която следи нещата и си задава много въпроси, които нямат логичен отговор. Сега, две неща искам да добавя преди да дам думата на
Людмил, и съм много щастлива, че ти си тук, защото Вестник сега направихте едно много хубаво така прочит и проследяване точно на юридическия казус около изхвърлянето преди броени дни, цитирам, на Ахмед Доган от ТЕЦ Варна, и всъщност пребиваването му в сараите е обвързано с едни дъщерни дружества, и оттам вече от това излизане на Доган от този борд на ТЕЦ Варна, на практика се преустановяват всички, как да кажа, може би юридически лостове, за да пребивава той в въпросните сараи на Росенец и в Бояна. И всъщност прогнозата беше, че нищо чудно да се стигне до неговото изхвърляне и от сараите. А по отношение на въпросите и Данаил Папазов, няма към кого да се зададат. Данаил Папазов отказала интервю и вчера много са го търсили, а единствено е потвърдила автентичността на писмото. Но моля те, разкажи малко точно по този казус, защото е интересен, за тази собственост, за това пребиваване, владение на тези имоти от страна на Доган. Значи, ако започнем от това, което ти попита в началото, къде ще приключи тази сага, тя трябва да приключи в съда. Значи, ние имаме първо спорове по отношение на партийния устав. Така. Кой го спазва и кой не. Това трябва да се реши от съда. Защото очевидно ние няма да научим истината нито от единия, нито от другия лагер в тази история. Имаме спорове по отношение на собственост. Това е също нещо, което трябва да се установи в крайна сметка от съда. Дълги години, или както спомена Калина преди малко, ние знаехме, че господин Доган разполага с владее по някакъв начин тези импозантни имоти, без изобщо да сме сигурни по какъв начин се е здобил с тях, дали въобще се е здобил с тях. Ама имаше на законно строителство, едни партии, хората, да, сладки на Росенец. Да, имаше една ужасно унизителна за държавата история с един навес или нещо подобно около Боянския сарай, който толкова време се опитвахме да установим дали е незаконен или не, и съответно, ако е незаконен, държавата да го премахне. И в Росенец, по-скоро като история. И Росенец, ако си спомняш тогава, същите хора, които в момента се намират пред Боянската резиденция, тогава се изсипаха заедно с една огромна тълпа от членове и симпатизанти на ДПС, за да защитават имотите на господин Доган. И тогава буквално остана впечатлението, че ДПС не е партийна организация, не е политическа организация, а по-скоро един вид частна охранителна фирма на интересите на господин Доган. И сега целият спор между него и господин Пеевски започна да изглежда като раздяла между съдружници в търговско дружество. Хора, които до този момент са имали някакви не особено ясни отношения от търговски характер, свързани с собственост, която не е особено ясно на кого принадлежи, ползвана от един, собственост на няколко различни търговски дружества, свързани помежду си. И в крайна сметка ние се озоваваме в една изключително объркана ситуация, която според мен може да намери нормалното си, демократично, правно разрешение единствено и само в съда. На политическата арена това няма да се случи. Но къде тук е по-големия проблем? Той е политически проблем и той е същият, какъвто беше и преди 4 години при този случай в Росенец. Снощи се зарових в постовете във Фейсбук групата «Аз подкрепям Ахмед Доган». Знаеш ли, тя се превърна в нещо като обединителен център на вътрешнопартийната съпротива срещу Делян Пеевски. Етническата линия. И там буквално един от модераторите заявява, че това, което се случва в момента с имота, не опита на Делян Пеевски да вземе върха на партията, а с имотите на господин Доган, е атака срещу общностния лидер. Атака срещу общностния лидер е атака и срещу общността, което заплашва гражданския мир в страната. Буквално по този начин е написано там. Значи, политическата карта в някакъв абсолютно, смисъл. Абсолютно. И това е абсолютно недопустимо, защото ние виждаме, че очевидно тук става въпрос за един частноправен спор. На кого е собствеността и има ли право почетния лидер да се възползва от тази собственост? Значи, това няма политически характер. Да, то може да е обвързано с битката в ДПС. Но не може да се прехвърля на политическата арена и от частно правен спор да се превръща в политически, и от политически в етнически и държавен.
Значи тук би било страшно, надявам да, се тук, да не се стигна до там. Тук това е много сериозно и ние трябва много да се пазим и се надявам другите политици да реагират по адекватен начин. В този ред на мисли, връщам се към Калина. Освен коментар по прочита на Людмил, искам да се хвана и за твоето изложение по отношение на влиянието на процесите. То е свързано с това, което каза Людмил. Извън вътрешнопартийния сюжет, защото то хубаво тръгва като вътрешнопартиен сюжет, но е факт, че най-вероятно в някаква посока ще има външно влияние на цялата картина. Аз имам една прогноза, която не мога да кажа, че е с много висок процент на вероятност, но има си едно такова житейско правило, че когато двама се карат, третия печели. Не знам дали всичко, което се случва в момента много яростно, поне на пръв поглед, в ДПС, това, което се случва в БСП, всъщност няма да спечели още по-категорично изборите на Борисов и ние най-накрая след цялата тази въртележка да имаме кабинет. Защото в крайна сметка, ако трябва да сме честни, никой не печели от конфликтните ситуации. Тоест, обществото ни няма да спечели от тези конфликтни ситуации. И в този момент, в който хората още повече се отвръщават от политиката и казват тези си правят каквото си искат и така нататък и така нататък, единствено партиите, които остават относително стабилни, са тези, които могат по някакъв начин да успокоят вълнението, така да го кажа. Защото независимо дали кога ще се разберат Певски и Доган, независимо дали и кой ще подпише листите на БСП, избори ще има в края на октомври месец. И след това би било добре да има и държава. И ние трябва да се замислим за това. Защото в една партия, както каза Люси, дали са търговски отношенията между хората на високите етажи или не, така или иначе нещата там ще се подредят по един или друг начин. Но ние трябва да се замислим, че тези хора, всичките, които ние ежеминутно виждаме по телевизионните екрани, всъщност те са дали заявка на първо място, че са държавници, и след това, че са политици, ако всички те наистина са държавници, трябва да помислят, че освен партиите си, те трябва да помислят и за постове, които имат, защото те имат своите такива в парламента, имат своите такива начело на парламентарните комисии и така нататък и така нататък. Ние все пак продължаваме, държавата продължава да се случва въпреки сривовете в определени политически партии. Така че, нека да се върна на началото, нека никой после да не се сърди на Борисов за разликата, която ще има. Аз не казвам, че той ще има разгромна победа. Казвам, че партиите с твърди ядра ще имат много по-голямо предимство, защото в момента, пак казвам, има едно деление и в Левицата, има едно деление и в ДПС. Видяхме какво се случи с Величие. ИТН и Възраждане са партии, които трудно могат да бъдат предвидени. Възраждане имаше достатъчно висок процент. Аз наистина смятам, че няма на къде повече да скочи. Така че трябва да гледам и цялата картина, защото с тези неща, които се случват, аз го повтарям всеки път в това студио и навсякъде, където имам възможност, ние не помагаме на хората да вземат решение, да отидат да гласуват, да ги мотивираме, ние ги отвръщаваме. И колкото по-малко гласуват, толкова по-голяма, по-сериозна и по-дългосрочна ще бъде политическата криза. Няма защо след това да се сърдим на тези, които гласуват, а трябва да се обърнем към тези, които гласуват и да им кажем, това споделих на Люси, висша форма на глупост е да правиш едно и също нещо и да очакваш различен резултат. Така че ако край нас, край всеки един от нас има ядра от хора, които казват няма да отида да гласувам, обиден съм, правят ни на маймуни, какво ли още не. Ако ние самите не ги мотивираме тези хора и не направим така, че да има по-висока избирателна активност, тези, които не ходят да гласуват и тези, които продават гласовете си все още за едно кебабче, защото за съжаление това явление все още го има в цивилизована България. Замислих се как обаче да мотивираме политиците и ще запитам и Людмил за това, но в момента само да кажа, виждаме жива картина Джевдет Чакъров с служители на МВР. Може ли, колеги, да опитаме и да видим дали се чува нещо през атмосферния звук, ако е възможно? Не. Много слабо се чува. Тече някаква разправия. Не разправия в физически смисъл. Разговор тече. Пак да кажа, Джевдет Чакъров и Рамадан Аталай виждам така, да, зад него. Хасан Азиз, който е ключово лице за ДПС. Хасан Азиз, да, него не го виждам. Точно зад Чакъров. Но да.
А, ето го, видях го вече, да. Ключови наистина лица на Движението за права и свободи, които останаха от страната на Ахмед Доган. Там ще има развитие този въпрос, си мисля аз, през днешния ден. Любопитно е в Росенец, между другото, колегата Иляна Шишкова каза, че не е ясно Доган къде, обаче и там има... Е, как да не е ясно ли твърди, че е в сараите? Казват, не знаем дали е вътре в сградата, но ние сме тук, за да го защитим, тъй като твърдят, че има и заплаха за буквално за Ахмед Доган. Та има хора и там, и в София. Тепърво ще видим какво се случва. Любопитно е този момент, който и Калина разказа. Затова ние не сме говорили с почетния председател, но сме тук, за да го защитим. Не е ясно и дали пък днес няма да влязат и хора някакви в Росенец, защото влизането на практика, което отразяваме от сараите, така наречени в Бояна. Какво може да допълним в цялата ситуация, ако трябва да продължим мисълта на Калина по отношение на онези формации, които биха спечелили от цялото това напрежение и политически конфликт? ГЕРБ ли се оказват печелившите в тази ситуация? Не виждам в това положение кой би могъл да спечели каквото и да било, защото ние непрекъснато си говорим, че се намираме в политическа криза, обаче сякаш не разбираме какво точно означава това. Може би сме свикнали вече да си ходим на избори и да нямаме редовен. Въпросът е, че така както аз го виждам, цялата партийна система деградира при това със страхотна скорост. Нали, това започна още през... Виждаше се ясно през последните 3 години с неспособността на политическите партии да съставят правителство. Ние това го отдавахме на отделни, дори личностни неразбирателства между политиците. Сега обаче виждаме разпад вътре в самите партии. При това в партии, които до сега сме смятали за сравнително стабилни. Нали, те са имали своите проблеми в миналото, своите тежки кризи и разцепления. Но това, което се случва, сякаш започва да изглежда малко финално. Сякаш вече отброяваме последните моменти на тази партийна система, така както я познаваме. Това от една страна може да е хубаво. Обаче от друга страна може да е лошо, ако няма кой да дойде. Няма да е хубаво, да, първо, защото... То няма желаещи за служебен премиер, не мога да намеря. Няма нови политически сили, нали, които са в състояние да запълнят един вакуум, ако старите се разпаднат. Другото нещо е, че този разпад, както се случва, той може да продължи много, много дълго време. Нали, представи си, например, една изоставена къща. Тя не рухва веднага. Нали, най-напред се улющва боята на стените, чупят се прозорците, покрива, да, започва да тече. Да. Но тя остава така в един полурухнал вид много, много дълго време. И така ми се струва, че ще остане с нашата партийна система, която много тежко загнива, много тежко деградира. Но вместо да рухне съвсем, тя ще остане в този полуразпаднал се вид и ще репродуцира проблеми вече в цялата държава. И в държавното управление, и в обществото, нали, което е подвластно на политиките, които държавата създава, и на политическите партии, които генерират. И просто според мен предстои ни още една вълна от кризи за напред. За съжаление, които тежко ще ударят и по способността на държавата да управлява страната. Калина, финално изречение от теб. Финално изречение е да се готвят кметовете, да се готви местната власт, защото е много вероятно бюджета ни да закъснее и те отново да трябва да управляват стари бюджети, една 12-ка и така нататък и така нататък. Mm-hmm. Държавата, обществото ни не могат да спрат да съществуват, защото една партия се цепи и защото някой не може да направи коалиция или поради някаква друга причина. Така че да се надяваме да сме си избрали читава местна власт. Защото благодаря ти, че завърши по този начин от гледна точка на онези въпроси и проблеми, и предизвикателства, които толкова се стикани в периферията, всъщност са толкова по-значими от това кой ще бъде политическия лидер на една или друга формация. Не, че не е важно. Не омаловажавам и това, но в крайна сметка бюджета, между другото, е време вече да се готви, а ние тепърво сме на избори на 27 октомври. Да не се озовем в тази ситуация, където как беше продължаващата бюджет от миналата година до юли месец ли изкарахме? И като че ли малко свикнаха вече, но да. Със сигурност не е приятна ситуация за управление. Всичко вече е така и с бюджетите, и с назначенията по върховете на властта. Виждаме хора, които карат по втори, трети нелегитимен мандат, така, защото няма кой да направи нови назначения. И не една институция. Цялата държава е пусната на инерция. Благодаря ви още веднъж, макар и да не завършваме много оптимистично. Надявам се да сме подредили за вас картината. Разбира се, ще продължим с анализите днес. Малко по